Здравейте, фитнес маняци! Ето, че отново записвам видео, с което възнамерявам да възобновя активността на канала си и влоговете си, като знам, че вече записвах няколко видеа, с които така и не завърших цялата история относно състезанията ми, но така иначе аз не съм спрял да се състезавам. Може да натиснете на линка отдолу, за да видите предните видеа, в които обяснявам някои от причините, поради които така и не завърших видеята, но вече имам нов план. И така или иначе реших, че вместо да записвам всичко, което бях подготвил, което е много назад във времето, ще запиша няколко видеа, в които ще обобщя какво точно правих през годините. За успехите и за неуспехите. И така, без изобщо да бавя повече, ето го и първото видео, в което смятам да обобщя какво се случи в 2022 година. Така, влога, който бях започнал да правя преди, който може да видите отдолу, е точно за първото ми състезание, което се състоя тук в Дания през 2022 година. Тогава нямах опит, четях много, подготвях се сам, нямах треньор, който да ми помага, така че всичко, което правех, беше един експеримент за мен. Така, в деня на състезанието се състезавах, както помните, в мъжка физика, като от около 13 човека аз завърших 6. В средата е. И бих казал, че съм страшно доволен от този резултат, тъй като за първо състезание изобщо не очаквах да се класирам добре. И момчетата между първо и пето място бяха много добре подготвени. Петия всъщност живее в моя град, идва в моя фитнес, доста повече опит има от към състезанията и доколкото говорих с него, той само 2 седмици преди състезанието беше правил друго състезание в Германия, така че имаше време да оправи малко пийковика си. Но така или иначе, 6-то място беше много добре. Това, което се случи обаче на това състезание е, че след като мина моята дивизия, аз излезнах от сцената и отидох да гледам при другите хора, какво се случва с бодибилдинг и с другите категории. И нещо, което ми хареса, беше класическата физика. Наблюдавах хората от класическа физика, позирането им и всичко, което представлява тази дивизия, която до тогава беше почти непонятна за мен и много ми хареса. При което през главата ми минаха точно 2 мисли. Първата от тях беше: окей, аз в мъжка физика имам само няколко пози, прекарвам около 10-15 минути на сцената и това е. И цялата година се решава от една 10-минутна кулминация на цялата подготовка. Затова реших, че не просто бих искал да пробвам класическа физика, но освен това, това е моя шанс да прекарам повече време на сцената и аз оставам в мъжка физика така или иначе, така че вече се записвам в 2 категории. Така, няколко месеца след състезанието, момчето, което взе първо място в моята категория, което е менс физик ниски, стана световен шампион в INBA, PNBA, което е, за тези от вас, които не знаят, то е International Natural Bodybuilding Association и Professional Natural Bodybuilding Association, които формират и натуралната Олимпия. Така че това за мен даде една много добра представа относно какви са потенциалите на една натурална физика, тъй като момчето беше пред мен, гледах го на живо, в топ кондиция и доста се надъхах, тъй като въпреки че изглеждаше супер добре, неговата физика не изглеждаше недостижима за мен. Така, след състезанието, което беше през май месец, аз си планирах лятото и планирах също така и една почивка, в която да видя родителите си, да ги посетя за малко. И съвсем случайно видях, че 2 дена преди да излетя от София обратно към Дания, има едно състезание в България. Така, това състезание беше на NPC, като естествено NPC е към IFBB лигата, там всички са на химии, няма тестване и знаех, че нямам никакъв шанс да се сравнявам с тях. Но все пак реших, че това за мен е едно много добро начало да тествам класическата физика, да се запозная с позите, с позирането, още един шанс в същата тази година да подобря подготовката си, да науча още малко и така реших да се запиша. Имах само 40 дни подготовка или по-точно
Състезанието беше, мисля, че на 5 октомври и само 40 дена преди това разбрах за него. Но реших, че веднага се записвам, веднага почвам да се подготвям. Все още бях с горе-долу стройна физика, не се бях отпуснал. И така реших, че ще се състезавам там и в мъжка физика, и в класическа физика. Така, там трябваше да подготвя също и рутина за позиране, която е от около минута до минута и половина, с музика, която не е копирайтед или няма някакви вулгарни думи в нея. Когато отидох да се запиша, имаше страшно много атлети, хвърляха се доста пари за самата продукция, въпреки че аз не съм фен на химиците и на бодибилдинга, който е на стероиди. Много ми хареса продукцията на NPC. Правят го доста добре, доста организирано, нали, както и за атлетите, така и за зрителите, които искат да видят, включително и с онлайн излъчване, за което имам кадри от позирането ми. Така, в мъжката физика бяхме, мисля, че 7 или 8 човека. Имам кадри, които ще закача в видеото, но там ще видите, че завършвам последен. Аз няма как да се меря с химиците, но все пак бях много доволен от подготовката си, тъй като успях да пробвам малко по-различен подход относно пийкойка. Успях да си практикувам малко позирането, въпреки че също имах недостатъци в него, но като цяло това, че всичко беше излъчвано на живо, много ми помогна да видя къде позирам добре и къде позирам зле и да ги оправя за следващата година. В класическата физика също бях най-дребния като килограми, мисля, че бях около 64 кг и половина, а всичките почваха от към 68-69, като може да си представите, че и те са с по-висока мускулна маса и с по-нисък процент на мазнини. Там завърших последен отново, 8 от 8, но беше определено едно много приятно изживяване. Запознах се с някои хора, някои от тях точно като мен за първи път се състезават неопитни, не знаят какво става, но се запознах и с други, които имат вече повече опит в бодибилдинга, като например Валентин Петров, който вие може би познавате от Игри на волята и други предавания. И общо взето видях едни много добронамерени хора, които нямаха против да говорят за разликата между моята физика и тяхната физика, тъй като аз не съм там да се съревновавам с химиците и, нали, да твърдя, че едното е по-добро от другото. Това са два различни класа за мен. И така. Така завърши моята състезателна 2022 година. 6-то място в мъжка физика в Дания, 7-то място в мъжка физика в NPC България, Балканското гран-при, и 8-то място в класическа физика, в моя дебют по класическа физика, който всъщност ме надъха още повече да се състезавам тук в Дания и да подобря физиката и позирането си за следващата година. Има още едно малко нещо, което мога да добавя за тази година, но предпочитам да го оставя за следващото видео, за това какво се случи през 2023 година. И така, това е всичко за сега. Съвсем скоро ще посна и видеото, в което обобщавам 2023 година, тъй като там също се случиха доста неща. И ако тези влогове са ви интересни, не забравяйте да натиснете долу на subscribe бутона, да лайкнете видеото и да чакате за следващото.